Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Skywars, понеже не сме играли доста време на Insane Mode сме да видим. Оф, картата изглежда малко трудна. Така, да видим. Чуя се дали веднага дършвам или чайте да си ограва всичко първо, защото на Insane Mode ще ми трябват повече неща. Да, все пак доста бързо се справих. Сега вече мога да тръгна към мидъла. Солото по принцип си е по-трудно. Винаги солото е било май по-трудно. Не знам. Зависи де. Пико, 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 пико. А така, пико. Пол Power 5 Swiftness K Power 5 Protection 4 Protection 4 Аз добих само с това. Yes, брат! Дай си диамантения меч. Прекрасно. Мисля, че тази игра спечелих. Чайте да не бързам. Добре, хвана го натясно. Аз имам Power 5 все пак. Хе-хе, брат. Тука сбърка. Стойте. Стойте. Стойте, че и той има доста на помпан мет... такова бол. Как му цели, бе? Леле, мале. Шарпнес едно. Снимам панталонки. Лава. Лава до шолдър. Така. TNT-та. Мисля, че не е нужно... Да, без Flint and Steel след такова. Директно се слагат. Окей. Леле, сега като се рефилнат, брат, направо ще те изям. Само ми ела. Останахме трима човека. Друга не го знам къде. Имаме регенерейшънка. Ами... Добре, ще се регенна май. Ням. Стрели. Аре, брат. Бай-бай. Така. Справяме се доста добре. 4 кила сме направили. Оня пич обаче не го знам къде е. Той ако е сникнал някъде. Виктори! 5 кила! Е, тука пичове, направо ги размазах. Много здраво ги направих. Честита ми победа. Добро начало. Доста напрегнато. Нека направим още една сега. Добре. Следва една от най-тъпите карти, която съм играл някога. Наистина, много е шит. Просто... Много тъп мидъл има. Няма нищо на него. Отстранима. Оооо, но извадих късмет с шапнес, че имаме Poison, имаме тест неща. Окей. Тук нещото, което ме кефи е, че реално аз мога да скачам доста и няма нужда почти да строя. Тук го построих за всеки случай, но ето затова тук говоря. Да, говоря. Така. Оня пич там си строи. Ето сега. Мога да си ги сложа. С 5 златни алки. Дали ще има кой да ме убие? Свиртне се, е много кратък някакъв. Чайте да си я хапна. Ела тука, брато. Брат, изключи хака, бе! Баси шибалника!
Стига, бе! Абе, биеш от 50 метра, бе, брат! Гледай го! Аааа! Много си нагъл! Ама, много си нагъл, честно! Гледай! Не, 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 не! Не е хак! Репортед просто, репортед! Тъй! Играта, по-скоро картата, без мидъл. То е едно пръстенче, което много ме кефи. Проблемът тук е, че няма къде да бягаш. Хварат ли те на тясно, просто биваш изнасилен и това ти е. Така че, трябва много да се внимава. Ето така. Скачам, ето го моя чест. Няма нищо брал. Минал съм някакъв чалендж. Протекшн. Ей, човека с лъка. А, уа, уа, скрих се. Тъй. Как обаче да се регенна? Нямам регенерейшн, шит. Ами. Газ до дупка. И да търсим. Нищо. Добре. Нищо. Тук имаме enchanting, не ми трябва. О! Енчантнати диамантени обувчици. Не, брат, разкари се. Нямам фул кръв. Написват 3 сърца. 3 не са никак малко. Дайте ще се опитам да го забавя. Ей така. Окей. Ами. Често казвам, имам супер предмети. Единствено това, че нямам лък, ни пречи. Рефил е след една минута. Чата взема стрели. Тъй, че ако си взема лък, поне да ги разцепя. Останаха 4 човека, аз съм направил един единствен кил. Което ме радва. Така, здрасти брат. Да. И какво? Фокаци на дървото. Ей, сега като се е филнат и ще бутна оттам. А, ей сега ще бутнат. Ара да цели го е. Не. Брат, нека бъдем комбина, бе. Ретард. Това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Боричак с мен, ще си в следващия клип. Бай-бай!